Получихме пратка. Тази пратка, дами и господа, я получихме лично от господин Денислав Димчев. Каза ми за нищо на света да не я отварям преди да започна да снимам. Така че не съм поглеждала малко във ъгълчето на това кашон. Знаех си, че е книгата. Най-добрата част сигурно е книгата. Добре, има стикер на любимото ми животно. Прилет. Тази яка доминантна мамасита. Чакай сега. Ако четеш това, за теб вече е твърдо късно. От този миг ти си част от нещо много по-голямо. Не си мисли, че ще се измъкнеш от него. Никой не се измъква, освен ако не посмееш да й кажеш. Тън-дън-дън. За да намалиш проклятието, направи ритуал тази нощ. Запали свеж пред огледалото, погледни себе си в очите и произнеси. Ако гласът ти не трепне, сенките може да отстъпят. Ако сгрешиш, ще разбера. Те вече знаят къде си. Омъл. Трябва да започна Виктор Морден. Имаме много мистично писмо. Омага, трябва ми нож, то е запечатано с воз. Взехме нож за писма. Нека ви. That's me! Последно видяна на 6.9. Това е днес. Тази снимка от миналата година. Хора, аз сигурно ще трябва да направя този ритуал до вечера, ако искам да оцелея. Защото очевидно нещо ме преследва. Следното нещо в тази кратка, дами и господа, наследника. Искам да изразя колко много се гордея с Дени и с Яни. Толкова дълго време работиха по нея. Аз буквално слушам за тази история от 2 години. 2 години ми се разказва една и съща история. Даже накрая малко ми омръзна, но сега със сигурност аз ще прочита тази книга. Има последно нещо тук. Оле, това е свещта, която ми трябва за ритуала. Ами хора, аз явно отивам да извърша ритуала. А вие може да намерите наследника в книжарниците. Буквално навсякъде я има вече. Аз не съм чела още книгата, но знам за какво става въпрос. И е много добре измислено. Моля ви, ако четете книги. Thank you, Дени и Яни. И бай!